В момента имаме 3 нови воблерчета на Lastcast CC28, които ще искаме да тестваме. Ето това са точния модел CC28 с 3 различни окраски. И сега ще ми направим, ще ги отворим да ги видим, ще си ги сложа в кутийката и ще ви кажа горе-долу какво мисля за тях. И трите са повърхностни примамки. Гледам ги колегите рибари, които са на спининг, че имат сериозен успех с тях и реших и аз да се здобия с такъв това воблерче. Ето го. Ето го и третото. Третото бръмбърче. Така, ето ги и трите воблерчета отново. Може да ги видите като окраска.